част от тънките ритми. Не знам какво ми стана на светлината, обаче ще се побъркам. И съм изнервена дали тази светлина. О, Боже, тази светлина направо ми идва. Просто тя се увеличава, намаля се. Олио. Ще ползвам смотания тиган, защото не мога да намеря. Няма да си правя... Няма да си правя бръкница. Ще си правим яйца на очи. Аз направо бърка, не знам къде ми бърка вече. Хора, докато ми е това нещо, защото беше пренаманчеста. Викам, сега ще чакам да загрее тигана. Как ще загрее? Като аз даже не съм го включила. Добре. Ето тук ще служи телефона. Добре, тук светлината е по-обаче. Почти е загрял. Слагаме си олио. Малко. Сега трябва да намазя. Долу. Втора част от тънките ритми. Не знам какво ми стана на светлината, обаче ще се побъркам. И съм изнервена дали тази светлина. О, Боже, тази светлина направо ми идва. Просто тя се увеличава, намаля се. Олио. Ще ползвам смотания тиган, защото не мога да намеря. Няма да си правя... Няма да си правя бръкница. Ще си правим яйца на очи. Аз направо бърка, не знам къде ми бърка вече. Хора, докато ми е това нещо, защото беше пренаманчеста. Викам, сега ще чакам да загрее тигана. Как ще загрее? Като аз даже не съм го включила. Добре. Ето тук ще служи телефона. Добре, тук светлината е по-обаче. Почти е загрял. Слагаме си олио. Малко. Сега трябва да намазя.